ще каже какво е любов? Кой ще каже какво е? Дали шум на море или дъх на планинско озоре? Или среща случайна край някоя градска пияна? Любов необяснима, без думи и без звуци, с разтворени зеници и стиснати юнгъци. То нима ще знае всякой, де, кога. Веднъж някога си бувал някой, в отмолата. Ще викам аз и ти ще се обръщаш. Дали ще те настигне моя глас? Ще викаш ти, гласът ти ще се връща и може би не ще го чуя аз море. Вълната е вълна на сред море, а тръгне ли към плитото, умира. За първата целувка на нощта, за днешните и бившите любови, за смисъла на простите неща, за вчера и за дните чисто нови, за мен, за теб, за нежната тъга, след толкова познанства и раздели, за детство, за думата сега, за вечността на кратките недели, за нас, за този паметен живот, за вечерта, обрекла се на това, на здраве, малкото ни пришество, освен морето, място в други няма. Здравей, уважаеми гости!